Зрители, в днешната рубрика за Добро утро, Роза ще изсрещам с един прокарач, който ще разкаже за неговите преживявания в планината. Уважаеми зрители, моля, запознайте се с Деница Търновска. Тя е просто про. Няма какво друго да ви кажа за нея, освен тя да разкаже своята история на живота. Деница, здравейте! Здравейте, аз съм на 19 години. Вече съм прокарач. Седим тук на спота. Моля, уважаеми зрители, да видите спота. Тук Волкома. Да, продължете, Деница. Не виждам нищо смешно. Днес карахме тези невероятни шейни! Нека качи спота на Баскова. Тук е Драгалевски. Шейна спот. Драгалевци! Какво е за вас карането на шейна? То е всичко. Как се чувствате, когато се качите на шейната? То не може да се опише. Все едно летиш. Може да го сравните с някакво друго ваше изживяване? Например, карането на ски, карането на сноуборд или просто каране на шейна? То е друг раздел. Шейна раздела? То попада в абсолютно различна категория. Тази шейна нещо много ви отива, в смисъл на аутфита. Не много. На шапката. И на свичера. Да, а вие имате ли спонсори? Естествено. Моля, посочете ги! Шейна спонсор. От женския пазар. Женският пазар ме... И там си купувате чорапи, нали? Да, с чорапи ме спонсорира. Ето, чорапи. Вау, страхотно. Знам. Чорапи. Знам. И шейни. И Роксито? Роксито ме спонсорира от Рокси. Не от женския пазар. А якенцето нещо протеста? Протест. Китайците ме спонсорират с това. Страхотно. Нещо друго да кажете за душата на борда? За душата на борда нищо не мога да кажа. За душата на шейната обаче. Душата на шейната. То е всичко за мен. Нещо друго ще кажете ли като за финал или тази ли... Карайте шейни и се кефете.